тази кола е такси, но не точно. Лицензията самата беше 40, някакви 50 хиляди евро. Това е 13 000 евро на месец. Здравейте, манячета! В днешното видео епизода ще бъде малко по-специален. Оставаме на тема транспорт, но на малко по-различен тип транспорт. Днес съм поканил Иван Кошков, който се занимава с таксита, ВТЦ-та. Сега ще обясним каква е разликата таксита, ВТЦ-та. Мисля днешния епизод да бъде тип подкаст. Идеята на това нещо е хората от вас, които искат да слязат от камионите или са решили да се преориентират, да сменят, да инвестират в друг тип бизнес, да могат да се пренасочат, ако искат да карат такси. Все повече българи вече забелязвам, които карат таксита, познавам и други хора. Така че подготвил съм си тук един списък от въпроси, които ще караме, така че Иванка, давай направо. Представи се. Аз съм Иван Кошков, на 60 години и съм тук от 25 години. Живея в Мадрид. В България съм занимавал с съвсем различни неща. Имал съм фирма, занимавал съм се с видеокасети, касетки нямам давно. Между другото, моят тъст на Иван баща и той се занимава с видеокасети, преди години е преотдавал. Най-напред да кажем, че тази кола, тя е такси, но не точно такси, тя работи към Uber, не е така? Тази точно не, но по принцип да. Тия черни коли, тя е пенсионирана вече, не работи. Но разликата между таксито и ВТЦ-то е в това, че за да се качи един пътник в ВТЦ-то, трябва да има един предварителен договор. Не може да стане от улицата, дигайки ръка като такси. Предварителният договор става през приложението. Когато поръчаш през приложение, се счита за предварителен договор. Това реално променя бизнеса, прави да избухне в момента, в който излизат модерните телефони. През приложението Uber, както е, в момента, в който го поръчаш, колата идва. Разликата е това между таксито и ВТЦ-то, че таксито може да дигнеш ръка и да го спреш. Докато това не може да дигнеш ръка и да го спреш. Това само може да го поръчаш по става. Веднага ми идва един въпрос автоматично. Мога ли аз с моята лична кола, примерно, така да се кача и да чакам някой да ме извика през приложение? Не може. Това нещо може в Америка. Тук не. В Европа закона е, че трябва да имаш лицензия. Има държави, в които лицензията е свободна, държави, в които лицензията е свободна. Много държави, примерно Франция, в Англия, Португалия, лицензията е свободна. Може да отидеш в общината и да поискаш и там бройката на колите не е ограничена. Може да има в един град 10 000, може да има 100 000. Тук бройката в Испания закона е коренно различен. Бройката е ограничена, не се дават лицензии. Има някакви квоти, които се разпределят. Които вече са се разпределили. Има един брой лицензии, които са дадени и не се дават повече. Тази тема е много чувствителна тук в Испания, защото веднага ще почне да има протести от тия, които имат. И както и на таксите, също в положението и при таксите. Както в икономиката, дефицита увеличава цялата космос. Добре, искам да питам ти как започне всичко. Преди да се качиш на таксито, с какво се занимава? Как реши да започнеш това нещо? Как реши да влезеш в този бранш? Аз преди таксито тук се занимавах като турист. Разнасям пратки с мотор. След това разнасях с фургони. И след това влезнах случайно в това. Абсолютно случайно. След кризата 2008 година, 2010, 2012, 2013, някъде там, влезнах абсолютно случайно. Почнах да работя в една фирма. За месец и половина разбрах къде трябва да си намеря работа в този бранш. Ориентирал се. Да, че трябва да намеря някой, който да е автономно, дребно, малка фирма, защото в големите фирми условията не са добри и така нататък. И се пренесли. Между другото, не само в тази сфера, аз оставам с впечатлението в сферата, в която аз съм работил в транспорта с камиони. И там има такова неписано правило, че малката фирма е по-добре, отколкото голяма. Та не малка фирма с тия предвидяти си.
Първо имаш един личен контакт. Да. С Същия начин, както и при мен. караш, примерно, тази кола, докато в една голяма фирма ще ти кажа, там хаоса и изнервянето, който ти идва огромен. Защото, примерно, шофьорите влизат в един гараж и даже не знаеш къде е. И ти да ти едно съобщение по телефона Но и с телефона отключиш колата, качваш се и тръгваш. И всеки път е различна, дали предният човек е чистил, не е чистил, всеки такива неща. Освен това да не говорим, че заплащането е много по-малко по тия фирми. Имайте предвид, че от фирма до фирма, от работа до работа, както примерно един сервитьор може да взима 1200 евро, но може да взима и 2500 евро, зависи къде е работа. Това е много относително. Не може да кажете всичко под един ръкав. зависи колко му се Тия работи. взимат 1000 евро. Ти започна най-напред като шофьор да работи за някой или Да. реши направо да скачаш Не, в аз боя? започнах като шофьор и цялата работа ми беше ясна преди да ще се в боя. Типичното, както казват испанците, трябва да крадеш бизнес. Да, работиш го това, виждаш как става и си казваш и аз да взема да го направя. И горе-долу така. В интересен света това е много печеливша стратегия в много видове бизнес. Сега, като се върна назад, може би съм знал около 80% от нещата. Докато, примерно, може би, ако почнеш един друг бизнес, който не си дознал, процента за... И вероятността Ще- за грешка се увеличава. Да, и е да се много губи голема. пари. И пак казвам, не съм знал 100% всичко. Имаше много неща, които ги разбрах след това вече, като изчисляването, закони и така нататък. Но 80% им беше ясно. Когато реши да стартираш в този бизнес, разполагаш ли с някакъв капитал и понеже предполагам по това време цените са били различни, към дата днешна, ако трябва да го сравниш, до каква степен капитала, с който си стартирал, е покривал стойността на лицензията, примерно, и автомобил? Стартира. Тогава една лицензия излизаше с колата. Може би към 70 хиляди евро. Може би към 70 хиляди евро, като лицензията самата беше 40, някакви 50 хиляди евро. Това го казвам, името предвид, че са една такава кола струва 30 хиляди евро, а когато аз я купих, струваше 20. Тоест тази я купих за 20. Да. Като ми връщат 50 и дава такива истории. Тогава теглих един кредит от 20 хиляди евро. 47 хиляди евро ми излезе лицензията, точно. Но те много неща се промениха от тогава. Тогава имаше и ДДС на самата лицензия, сега вече лицензията не носи ДДС. Да. Цената, която я плащаш, е чиста. Това е по-добре. От гледна точка на цената не е по-добре, защото е нараснала Цената, 4 пъти. цената е нараснала в момента, не знам, над 160-165 хиляди. Около 160 хиляди, предполагам диапазон 150. Това, не, 150. Няма. Диапазони тук няма. Това не са Няма. апартаменти. Тук диапазони няма. Ако е 165 и по-ефтино не може да намериш. Казвам 160-165, защото не го следа непрестанно това нещо. Това е разликата между ВТЦ-то и таксито като лицензия. В цената на лицензия. В цената на лицензите, сега значи таксито, не всички лицензии са на една и съща цена, което е поради простата причина, че по таксито е малко по-различно законовата основа. Имате два определени дни. Един е през седмиците, един е примерно или събота, или неделя. Въртат се 4 на 4 половин ден. И денът, който е през седмицата, почива. Определя цената на лицензията. Ако е починя ден, в петък са най-ниските цени, сигурно, защото цена Да, значи точно ето виж както. Да. Значи най-ниските цени са в петък. И разликата е някъде около. Не е малка. Разликата е около 20-25 хиляди евро с понеделните. Но не е само разликата в парите, ами разликата е, че ако отвориш в момента вестник, като вестници няма, но мило анонсио през телефона, нали? обяви за... Обявите и ще видите колко много петъци се продават. Тоест, ако ти тръгнеш да купиш един петък, че е по-ефтино, след това е по-трудно ще го продадеш. Не само, че по-ефтино е, но и по-трудно ще го продадеш. Не е особена оферта. Петък си обикновено не е ден година храни тогава. Всеки гледа... Не, той от гледна точка и на работниците трябва да мислиш за всичко, Да. защото когато ще назначаваш, човек идва да печели пари, ще казва петък, това. Ами,
И това е така, обаче определено от гледна точка на това, че испанците са изключително социален народ и не пропускат постоянно, излизат петък, събота, постоянно по заведения напред-назад и това нещо допълнително нали, Да, принася. петък е един добър ден. Петък е, по принцип, фин да се мана, петък, събота, неделя, това са най-добрите дни. Ако днес трябваше да започнеш от нулата, ако и сега, примерно, решаваш, че почнеш таксиста, както много хора имат такива намерения, които ни гледат, какво ще да направиш по-различно от това, което си правил тук? Сега си хила така, защото преди това ме пита и ти казах, че ще изтегвам много кредити, обаче сега се сетих, че сега се сетих, кога почнах, аз точно ще ви кажа, почнах, когато почна COVID. И почнах по един брутален начин. Купих лицензията, купих с тази кола, почнах тогава, купих тази кола. И когато трябваше да ходя да взимам в Тойота, затворих Тойота. След 3 месеца затворена кола. Та взех колата, не имаше и работа. Беше по COVID. И тогава съм родал бая. Нормално. Между другото, те тогава доста... Аз имам и познати, които събираха пари години наред и решиха да стартират бизнес. И точно тогава стана COVID и фалираха много бързо. Аз точно така. Аз така, първа път може. Да, обаче това нещо ти някак да го предвидиш. Да, няма как да го предвидиш, обаче ти ви нервите. Но истината е, че нещата поскъпват непрестанно. И в каквото и да се хвърляте, истината е, че сега, ако ви се вижда скъпо, след 3 години, 4, ще видите каква ще е цената. Съветът ти е, че в момента, примерно, лицензията се вижда, се струва скъпа и 160 хиляди са някаква имагинерна сума. Аз предвиждам, знаеш каква цена? 1 милион. 1 милион да стигнат лицензия. Да, и знаеш и кога? Когато влезнем кочен това. Тоест автономните автомобили. Защото много хора си мислят, че тия коли ще се дават под найем, така ти ще го получиш през телефона и ще се возиш като такси, но това няма да стане. Аз ви го казвам, живеем в един свят, който не е свободен. И нещата се разпределят в този свят и няма да. Всичко ще е с лицензии и... Да кажем, че автономните автомобили, колкото са близо, толкова и не са чак толкова. Не са близо. Близо не са. Близо не са, но имаме предвид, че една такава кола може ли на половината разход или поне половината над половина. То, често да ти кажа, в повечето бизнеси разходът за заплата е най-голям. Нали? Той при нас предстои абсолютно същите промени да влязат като автономни камиони, то абсолютно същите. Въпрос на време. Нали? Никой все още не може да каже кога. Спускат се информации, появяват се разни видеа на различни камиони, които се движат, нали? Тези да правят различни тестове, но кога това нещо ще се случи и по какъв начин ще се промени професията, определено ще се промени, тъй като както се е променяла години назад във времето и десетилетия назад, така и това нещо е друга промяна, която предстои да навлезе. Въпрос на време, както при камиони, при автомобили и при всякакви. Не мога да предвидя. Китай вече такситата са си автономни. Сега тук в Европа не знам кога това нещо просто да се случи. Кажи ми какви документи са необходими човек, за да се извади ВТЦ, УБТЦ или там както ще ги нарича, всеки както да казва. И колко време горе-долу отнема, за да могат да се извадят документите. За да мога да почна. Ето, примерно сега аз искам да си купя тази кола, да направя. Първото, за което ще трябва да имаш документите, трябва да си резидент. Да, трябва да си резидент, защото ще те прекъсна. В момента, в който искам да ви кажа, ще остава линк с едно видео. Какви са необходимите документи, за да станете резидент на Испания, така че може да цъкате и да го изгледате. По информацията, която ви предоставяме с Иван Кошков, ви е интересна, може да се абонирате за канала, така че останете до края на видеото. Така че първо ни трябва документи испански. След което трябва да имате или фирма, или да сте като автономи. Не знам в който ви е обяснил си какво е автономи, да не го обяснявам сега. Автономо е като за в България. Едноличен търговец. Едноличен търговец, да. Между другото, ще прекъсна и в България назад в годините доста от таксиците, които бяха самостоятелни играчи на пазара и те работиха като едноличен търговец. Извън големите фирми. Особено в малките населени места, аз мисля, че към днешно време продължава да има
много хора, които работят. Ма те в България повечето фирми, такситата са поред мен на малки фирми. Въпросът е, че ти гледаш приложенията и пише, примерно, не знам си такси, но това е приложение. Това е приложението, не. Това е все едно гледаш Uber. На колата му пише Uber и си кажеш, това е много коли. Не. Това е, примерно, не знам в България. Една малка част не от се големия сещам бранд. и за една фирма така, която има таксите, но примерно това. Аз ще ти дам пример. Туренските фирми, конските са нататък. При това на франчайз, но ти отдават ти работиш за големия бранд, а също времено плащаш процент на тях от прибирателството. Да, това е първото, което ти трябва. След което ви трябва да купите една лицензия, за да може да упражнявате тази дейност. Когато купите лицензията, с лицензията трябва да имате една кола. Задължително. Обикновено лицензиите се продават без кола. Купувате от някой лицензията, купувате колата, имате 1 месец срок да вкарате тези документи в Министерството на транспорта и в рамките на 45 дена Министерството ви отговаря. Добре, само да те върна малко. След като си извадим резиденцията, какво друго е необходимо да извадим, за да стигнем до купуването на това? Да извадиш 200 000 евро. 165 за лицензията и 35 за колата. Примерно. Да. Но трябва да имаш лицензията и колата едновременно, защото документите за лицензията за колата трябва да бъдат подадени в Министерството едновременно. Има и предвид, че когато се прави една сделка за една лицензия, се прави лицензията в момента, в който ти преведеш парите на собственика, лицензията замръзва. Се замразява в Министерството. Тоест, никой няма право да сменя собственост в този период. Да, тя и няма право да работи по това. Не, тя може да продължи да работи. Но обикновено спи. Защото, примерно, се счита вече, че е твое. Ти ако се разбереш с човека, може да работи. Но може да работи той. За тебе вече. Не може да работиш, тъй като не имаш още разрешение от Министерството. Не знам как е в България, но тук е малко по-особено, малко като Съединените щати са щати. Тук е щат Мадрид, той е в щат Бурсия. Да. И в нашия щат, за да почнете да работите с такси, било или УВТЦ, освен всичките тия неща, трябва да имате и адресна регистрация в Мадрид. Ако ще сте автономно, ако ще сте фирма, не, но като автономно, ако ще работите, ще ви трябва регистрация в Мадрид. За регистрация, че живеете тук и регистрация, че ще плащате тук данъците. Почна да стигаме колегата с фирми. В момента, в който искам само да спомена, че както направи ванката на ЛОП със Съединените щати, така и Испания е разделена на автономни области и всяка автономна област на практика има дори различни закони. Освен порядки, данъци и различни закони, даже има и в автономни области, които се говори различни езици. Да, така е. Тук данъчните преференции най-добре е да сте като автономни. Защото почти няма да плащате данъци. Въпросът е, че има ограничение и ограничението е 250 хиляди евро, нещо. Тоест, като автономно, вие може да работите като едноличен търговец. Но в тази сфера, не като автономно. Имам предвид. В тази сфера с ВТЦ-то и таксите. Да, тъй като всяка една сфера си има различни ограничения. Сферата с такситата, като автономно, като едноличен търговец, има вратичка, с която реално се плащат по-малко данъци. Да. До 250 хиляди евро не може да минавате 250 хиляди. Минете ли 250 хиляди, вече трябва да се мине на директно. Естимацион директно. Така нареченото, там вече данъци печалби, данък е прогресивен. Главата и това е положението. Да. И 90 плащат. Разкажи ми сега малко в цифри да си поговорим. Какви са реалните разходи? Освен самата лицензия, освен това, че купуваме колата, какви са реалните разходи? Да кажем, вписването на самата лицензия като държавна такса. Не, вписването, ако е такси, да. При ВТЦ-то е ефтино, 300 евро е. И с хестория, и с това, след това с страховката. Да, с страховката ви е
от 3000 евро нагоре. Един от проблемите е с застраховките. Застраховките са сложни, много са сложни. Пък има две компании, които се застраховат и специално ВТЦ-то има повече компании, но защото се водят високо рискове за това. ама високо рискови са, защото 24 часа са движни. А предполагам, че тук играе ролята и системата бонус-малус. Да кажем, ако имаш инциденти, следващата година се увеличава или? Увеличава се. Увеличава се. Но е сложно. Застраховките са нещо, което е сложно. Аз съм застраховал и не всеки даже може да застрахова. За да застраховаш трябва да си златен клиент. Така звучи идиотско, обаче е така. Аз съм застраховал кучето, застраховал съм апартамента, другия апартамент, и те ти правят какви ли не застраховки съм направил. И имам и други, които са застраховани и така. Не е лесно да застраховаш. Добре, знаеш какъв въпрос веднага е за главата? Съществува ли вероятност ти да извади да се напърбуникаш и кредити, трябва 150 200, решил си да инвестираш, някъде си събрал от банки, от бързи кредити и така нататък. И в един момент подавал си документи за лицензията. И се оказва, че не можеш да намериш компания, къде да се сложиш. Аз ще ти кажа сега. Първо, значи, за лицензия няма да можеш да вземеш кредит, ако не си работил. В това панш. Тук в Испания. Защото банката това го гледа. Банката гледа историята, трудовата история, която имаш. Да, не е за банката, но също ти да си работил като такси и да искаш да купиш такси и да си брал ягоди и да искаш да купиш такси. Разликата е... Когато идваш от ягодите, ти си там вече високо рисков и шанса да гръмнеш на старта е много голям. След това, може ли да не те застраховат? Може да те застраховат. И аз ще ти кажа, аз предлагах една лицензия на един човек в България и колата е негова, лицензията е негова, но застраховката е на мой. Тук може да направиш застраховка на други, не на собственика на която. Да, искам да отворя една скоба. В Испания застраховката зависи на чие име. Тоест цената на застраховката се определя от това, кое е застрахованото лице. И ако да кажем, тази кола може да е на Иван, обаче Иван, примерно, дошъл е ония ден от България, тук няма абсолютно никакъв стаж, никакъв опит в застрахователните компании. Аз, примерно, живея от 10 години и застрахователните компании имат моите данни, аз имам чисто досие, нямам инциденти и нищо, че колата е негова, можем да направим застраховката на мое име, защото, примерно, в неговия случай, това направи за него една говоря стандарта за застраховка на обикновена кола, лек автомобил, би му коствало, да кажем, за тази кола над 600 евро. Докато, примерно, за мен застраховката ще е от 300. За всеки човек е различно. Да, за всеки човек е различно, според зависи опита, според зависи шофьорския стаж, според зависи инцидентите, колко има време. според зависи колата дали нощува на улицата или в гараж. Това също има много фактори, които също това нещо зависи, обаче това нещо ще го оставим да заличите автомобили. Днес си говорим за бизнеса с таксита. Много от вас са чували за Uber. Uber е в Испания, Uber е в Щатите, в англоговорящите държави, навсякъде се продават по различен начин. Освен Uber, към днешна дата има и други фирми, които са конкуренти на пазара, но на практика те изпълняват една и съща дейност. Да, но които си още. Cabify мисля, че пише. Да, Cabify и Bolt. Cabify и Bolt, да. Колко реално може да ни струва един автомобил, който да отговаря на критериите да може да работим, да кажем, за Uber, и на какви критерии трябва да отговаря автомобила, за да може да работи към тези автомобили? Може да струва 26 200. Колкото струва една Toyota, мисля, че толкова струваше. Или може и да бъкам да е 27 200 скоро. Една Toyota Corolla. Това са най-добрите коли. Най-икономични, най-добри за таксита, за ВТЦ-та. Ако погледнете масово, ще видите, че масово се използват такива коли тук. Да. Предполагам, че има значение. Това говорим за чисто нова кола. Оттам ще извадите едно 3-504, които след месец това ще ви върнат. Субсидия. Не, от 10. Защото когато ти си на транспорта, това върши 10. Ама по това не има и друга опция. Плана Move Street, вече майка края си, обаче ако купите кола електрическа или хибрид,
ползвате някаква субсидия там, която достигне до 7000 евро да се върнат като пари. Тойотата си остава най-подходящия автомобил за такъв тип дейност, като поддръжка. За мен е най-подходящо. Сега Toyota в сервиза имат една интензивно поддръжка, която казвате. Това е по-интензивно за нормални хора, не мога да кажа. И ми правят и една отстъпка от 20%. А обслужването, поддръжката на тази кола... Една ревизия излиза 200 и някакво е малката. Голямо, да, обслужването и голямото излиза 300. Това с смяната на ремъчки. Да, всичко. И това го правя почти всеки месец. Тоест всеки месец ти сменяш масло и филтри. Правя го на 15 км. Което обаче е, айде да не е всеки месец, ама месец и 10 км. Да, на 40 дни долу да правиш. Горе-долу около 10 пъти в годината средно се пада да правиш обслужване. Има едно много странно мислене. Когато тръгнем да си купуваме кола и видиш, че някоя кола е била такси, и веднага има негативизъм към нея и казваш, о, не, тя е била такси, нали, но тя е на много километри. Докато аз мисля по друг начин. Тя е била такси, обаче таксиците ги гледат повече от бебета, защото в крайна сметка това е тази кола бизнес, който на скарва колко пари. километра нищо? Тя го ли е? 20? Знам. Точно такова ли? ЛФ е 20, нещо. И е пенсионирана от една година. 440 км. 440 хиляди за 5 години. За 5 години. Ами, ти си се возиш с нея и тя няма кой знае какво износване ветерани. Аз не знам в другите държави как е, но аз се придържам колата брутално. Защо? Защото един ден за мене са между 5 и 600 евро оборот. И аз да не я поддържам, Ти бъдещи. няма логика. Просто аз да имам 2-3 дена да не работя в месец, съм тогава и 500 евро. Ти малко ми изпревари следващия въпрос, който точно е какъв оборот прави един такъв автомобил в Мадрид, защото то за всякъде. Лично да говорим в Мадрид. Ако имаш двама шофьора и си добри, стигаш 13 хиляди евро. 13 хиляди евро на месец като оборот. Тези двама шофьори ти работиш и заедно с тях, сменяш ги или те си работят само двама? Те си работят само двамата, ние първо сме. Тоест това на тебе ти е абсолютно пасивен доход. Да, пасивен. Пасивен не, защото се занимавам с шофьорите. Но има новина. На практика си е, т.е. ти движиш административната част, какво трябва да се свърши, разходи... Вижда, какви са има оборота. Кеш, това да си учите това. Тия работи. Значи почти пасивен доход е това на практика. То така се е модерно в днешно време, но не е пасивен, защото ми звънваш по телефона и ми почва да... И се пали твоята глава. Казват ми, ударихме колата. И спира да е пасивно. Но горе-долу е пасивно, да. Тогава пасивно почваш да губиш. Не е като да купаеш. Да. А от тези 13 000 евро, какъв процент са разходи? И на практика от тези 13 000 евро, каква е чиста печалба, която ми може да очаква? Да раздроба даже. На един шофьор осигуровката му е 500. Плаща му 40%. На процент, за да работят. И да печелят много пари. И да мога да печеля и аз. 40% точно. Цялата цифра, която виждаш, му отива за заплатата. На един и други. Тоест, един шофьор, ако изкара 6000 евро, 40% му плаща. Тоест от 6000 евро, ако той заработи на месеца, 40% са около 2500. Така, 2500. Като прибавиш осигуровка 500, поддръжката на колата служи примерно 300 евро на месец. Служи бензина за двамата над всички случаи. 1200, 1300. Бензин се харчат. Няма да ви лъжа, защото тия коли харчат малко, ама и зависи кой я кара. Те минават и много километри. Минават много километри, и зависи кой я кара. И сега има добри шофьори, но не знаят да чуждата да се кара. Ето чуждата. Така. И колко мога да спечелите? 4 да спечелите. Има и други разки история. Това е счетоводството.
данъците, които са минимални, защото все пак формата на юридическата форма е. Данъците имат едни данъци, ако сте като Доново, 600 евро некъде На 3 месечи. на 3 месечи. Да. Като обаче, топ тарикатското е това, че ако имаш една кола е 600 и ако са 700, обаче не трябва да минаш 250. Проблема е, че те спира оборот. Спирате оборот. Има ли варианта, ако аз сега решил да започна да се занимавам с това нещо, да получи финансиране, защото все пак 200 хиляди са много. Има ли вариант, някаква програма или някакъв начин, с който аз нямам пари, обаче да почна да карам таксут или ПТЦ? Финансирането е доста сложно, но е възможно. Но е възможно само ако си работил това в бранша. Си работил това нещо. Тогава ще финансират банките. И другото нещо е, което трябва да имаш гаранти. Нещата с гарантите, аз в момента се занимавам с това. В Мадрид има две фирми, които се занимават с това нещо. Едната е Авал Мадрид, другата в момента не ми идва на кръга. Съжалявам много. Как се казва? Това са фирми, които те финансират лицензията. Фирми, които ти гарантират пред банката, че ако ти не платиш лицензията, ще платят те. Тоест тук не е необходимо Иван Пешо или там твои приятели да стават гаранти. Не, освен това ще трябва и Пешо да стане. Освен това ще трябва и Пешо. Когато Пешо тези гарантии ти станат, отиваш в банката и взимаш кредита на 4%. Може да го вземеш на 4% и може да вземеш 80% от стоеността, на която купуваш лицензия. Тоест, една лицензия купуваш за 150-60 хиляди, може да вземеш 120-40. 80% това е, което дават максимум. Другите пари трябва да ги вземеш ти. Като обаче тук не го спря. Дават само за лицензия. Ако купиш лицензията с кола, го приемат. Добре. А представи си, примерно, че аз нямам такива пари. Това не е тайна. Защо, бе, човек? Въпросът ми е, ако аз решя да инвестирам в този бизнес, сега примерно искам да почна да инвестирам в тези, обаче нямам достатъчно средства. Има ли вариант, да кажем, аз да инвестирам тия пари, имам примерно 50 хиляди евро, казвам Ванка, искам 50 хиляди евро да ги инвестирам в лицензия и да кажем да направим фирма от няколко човека и след което да се разпределяме печалба. Като вариантът е едновременно да печелим, макар и не чак толкова много, но по-голямата печалба да дойде от стойността на лицензията, която в бъдеще ще твърди стремглаво нагоре. Вариант има, да. Можеш да влезеш част. Даже и при мен в момент, в който Сега ще правим. Но те са, значи, увеличаването на лицензията, това е едно нещо, което е много относително, когато една цена се увеличава. Искам да вкарам скромно. Защото лицензията, увеличавайки се, примерно да сега е 160, утре ще е 200, но 200 ще купа пак една лицензия. Тоест, увеличаването на относително. Може да спечелите от увеличаването само в изследването в бизнеса. Както и с златото, и с биткоини, и с всичко. Да. С всичко, така че... Защото много често, между другото, ще прекъсна, много често съм чувал някой прино се купил криптото преди 10 години и казвал, аз преди 10 години купих, дай си колко. Сега в момента спечели много. И аз го питам, чакай малко сега. Ти реализирал ли си тази продажа? Продал ли си ги? Не ме викат, те ми съдят, аз когато си да ги продам. Да, на теория е така, обаче на практика, както стана с индекс S&P 500, могат да те върнат утре става нещо и да връщат години назад. Практиката ще ви кажа, това е много просто. Не е толкова сложно практиката за да печелите, когато се кача цената. Печелите, ако ви е на кредит. Тогава да, ликвата е ниска. Ликвата е ниска и плащаш твърдо на месец. И същевременно капиталната инвестиция расте. И да, капиталната инвестиция расте и утре, ако наречем, продадеш лицензията,
а имаш вече да даваш малко пари, тъй като ти си купил, когато е била ефтина, е различно. Не е когато ти си дал пари. Нали? Че ти е дала банката, като не си дал нищо, ако си дал 20%, има разлика. Добре, почваме с бизнеса с таксита. Сега обаче аз, за да почна да влеза в този бизнес, аз да кажем, че аз ще карам тази кола, ама аз не мога да карам 24 часа. През това време да кажем, че ще карам аз. В останалото време обаче трябва някой друг. Сега кажи ми, лесно ли се намират хора, които да работят така работа? Не. Като навсякъде с всичко. Хора не се намират лесно. Защо? Защото повечето хора не стават за нищо. Те си мислят, че стават, идват, работят 3 години, свалени, това. И Да, малко ма не може да е културно. Аз даже им обяснявам от самото начало и им казвам, че аз искам да им плащам много и да печелям много. И те казват прекрасно. И след това се оказва, че не. Знаеш ли какво ми прави впечатление? Между другото, в транспорта съм го виждал съм го на много места. Един човек, когато дойде, както има една приказка скъсан, когато няма пари, нали, той е готов и всичко да му дадеш работа, да почне да му дадеш работа, да почне да работи. И в един момент, когато той си стъпи на краката, вече се променя съзнанието, променя самочувствието и вече започва да не работи за толкова пари, без значение колко скарва, почва да го кара по-спокойно, да не си дава зор, да, обаче, нали, в крайна сметка ти губиш от това, защото се инвестира. Това са ти нереализирани печалби. Сега, аз това го виждам много просто. Това е въпрос на разбиране между мен и теб. Аз идвам при тебе, ти ми предлагаш, ми даваш 3000 евро и ми кажеш, ще работиш 10 часа. И аз ти казвам, окей. Обаче след това работя по 6. Не, значи има някакво Ти неразбиране. очакваш да взимаш 3000 евро. Да, обаче ти очакваш да взимаш 3000 евро, нали? Да. Казваш, че работиш с бежанци. С какви бежанци работиш? Какви националности? Само в латинска Америка. В момента ти не си запознат, но аз тъй като назначавам на пастанна хора, ще те обясня. Пес Еквадор и още една държава, мисля. Всички държави, както дойдеш тук, искаш политическо убежище и мога да ставаш бежанец. Дават ти документи, почваш да работиш, Тия документи са измислени, които непрестанно се подновяват, но докато не ти излезе решение, че не си бежанец, си законен. И така Испания си е решила проблема с работниците. А какво мислиш за кадрите от Индия и Пакистан? Тъй като забелязвам, че доста хора вече в Испания има и също така и по камионите вече има доста хора от Индия. Ти не можеш да се сравняваш с Пакистан. Аз мисля, че това са машини за пари. Ти не можеш да се сравняваш. Аз му казвам на сина ми, той сега кара едно такси и му казвам, ти не можеш да се сравняваш с Пакистан. Избрал си една професия, където не можеш да се сравняваш. И случайно от този момента да кажем в Великобритания, бизнеса с Uber и с такситата цяло е завладяван точно от индийци и пакистанци. Той тук натам отива. Но тия хора са изключително трудолюбиви. Аз мога да кажа, защото имам един човек, който не работи години. Сега в момента вече не работи за мен, но те са изключително трудолюбиви. Религията им забранява да взимат кредит. Не лъжат. Религията им забранява да лъжат. Идеалните работници. Какво ти кажеш повече? Работят, не лъжат и не взимат кредит. Тоест, трябва да блъскат машина, за да... Машина. Интересно, защото в момента забелязвам в България масно се внасят работници от Индия, узбеки също се внасят много. Нали? И хората са настроени негативно към тях, подценяват като работници. С интересни истината, може би справо се настроени негативно, те са преки конкуренти. И всъщност няма да е далеч деня, в който тези хора ще вземат и твоя хляб, и моя хляб, нали, говоря, ако сме на една работа, кажем, шофьор на камион или такси, тъй като те искат по-малко, работят повече и на практика рано или късно този процес ще се случи. Обаче проблема е, че хората в сектора в момента, които са сегашните работещи, както в транспорта... Трябва да се развиваш. Това искам да ти обясня. Че те гледат на тях само предражение. Че това ли не е шофьор, примерно на камион като мен, да кажем, или като мой колега, обикновено това го забелязвам в България и в източните страни, шофьорите имат едно голямо самочувствие. И се казват,
Нека да взимат индийци там или пакистанци, той не може да държи знам, геврека, той не може това, той не може да кажа това. едно нещо. Когато то не важи само за шофьорите, но важи за всичко. Когато едно нещо се генерализира, аз че накарам, унгарците са тапаци. Генерално. Винаги е глупащен. Това може да го каже само един тапанар. Един тапак може да каже, че, примерно, пакистанците не могат да държат геврека, а ти го държиш. Генерално. Принцип като цяло за шофьорската професия не се изисква кой знае какви... Не може да каже за една цяла държава, че това не е сериозно. Аз не го разбирам, пак ти казвам. Транспортният сектор, точно в топ бизнес, таксита и Uber, в Англия, в целия остров, го владеят изцяло пакистанци и индийци. И дори да не карат камиони, въпрос на време е, въпрос на, да кажем, месец, 2-3, да се усъвършенстват, това нещо да почне да го правят по-добре и от останалите. Или дори да не е по-добре, наравно с останалите. Стара разлика, че техните изисквания са много по-малко. Идват хора с желание, с желание да работят и така нататък. Аз може да съм много интелигентен, имам много опит, обаче ако не ми се работи, що според теб аз не карам? Защото не мога да карам. Преди съм карал и съм карал по над 10 часа, обаче вече не карам. Уморявам се, писвам и като излезе да карам 5 часа и с това ми е по-добре да сложа човек бък. Да, обаче ти мислиш за твоето бъдеще и вече когато достигаш в възраст, в която вече нямаш такова желание и мотивация да работиш физически, създаваш механизъм, който пък да ти създава препитание, който да те изхранва. Човек трябва да се развива. Трябва да се развиваш през целия си живот. По един или друг начин трябва да търсиш някакво развитие. Не може да цял живот да искаш да правиш едно и също. Трябва някакво развитие да търсиш. Макар и в нещо, което в момента ти предлагат една работа, която ще взимаш много пари, една, където ще взимаш по-малко машина, развитие, отива и там, където ще се развиваш. Можем ли да кажем, че има 40% разходство, 20% разход за административни такси и разходи на бизнеса и 40% остават за теб. Добре, какви са най-често срещаните проблеми с служителите? Все се работи. Завличаме се ме даже с пари. Увличаме се с пари. Къде ги спрят, даже не знам, защото има кеш, не се чувстваме с приложение. Дължи кеш. Това. И още на първата седмица викам, дай да ти го правим към това сметките и той вика, виж сега аз съм ги прехвърчил, те са тук, не знам си това, не знам си що. Ама вика, остави ме да работя още 2 дена и пим-пам ще скамим и ще ги дам. Аз го бех уволнил. Без да знам, че ме е завлекал, защото той не реши нищо да работи. Каза нищо, беше наплил 150 евро в събота, като моя шофьор на другата боя ще наплил 500. И ми преди, че аз мога да сравнявам. Виж ще ми кажеш, това не имаше работа. Много не знам колко работа имаш най-различни шофьори и виждам какво правят други. Добре, Ванка, вече сме към финала на днешния импровизиран подкаст, който сме заставили тук на паркинга на стадион Метрополитано, който не знае, това е стадион на Атлетико Мадрид. Не, че съм фен на Атлетико Мадрид, защото търсихме някакво място, където да заснемем подкаста. Където няма хора. Да, и поради течение на обстоятелствата дойдохме тук. Въпросът, който искам да ти задам на финала е: смяташ ли, че този бизнес е подходяща инвестиция за българи, които примерно имат някакви свободни пари и се чудят в какво да ги вложат? За мен е подходящ. Защото за 5 години общо взето се изкарват това нещо. Дали ще го взимате на кредит, дали няма да го взимате на кредит, това е да питам за колко години те отбива инвеститорите за тези. За 5 години. Аз, къде така, с тия всичките избиванета малко измислена история, в смисъл такъв, че те цените непрестанно предадат нагоре. Това значи да я избиваш, като ти нараниш след ти месече с 10 евро. Тоест тук е идеята, на която ти задавам въпрос. Инвестираш, изкарваш пари и как да ти кажа, човек, трябва да имаш нещо време актив. За малко едно лицензията да си актив, тъй като има някаква квота, която не може да расте нагоре, което кара пък цената на лицензията да расте нагоре.
И вторият на мисли, т.е. ти за 5 години може да платиш една лицензия. За 5 години работа може да платиш една лицензия. Може да платиш, ако се напънеш. Само, че къде идва вече големия плюс? Големия плюс е, че на практика след 5 години ти притежаваш една лицензия, която след 5 години цената ще бъде най-вероятно двойна. Да, ще бъде най-вероятно двойно. А може и да е повече, защото като гледам как се увеличава всичко в днешно време. 5 години е много време, не е малко време. Така е. А каква е разликата в цената на лицензията на UVTC и на LTS? На една цена са. Може да има 5000 евро. 5000 евро. В полза на едното и на другото, зависи от момента. А кое от двете има повече плюсове? Човек. Значи, Абстрахирайки се, че ти си в този бизнес, има, и че си значи двете прав. неща имат и плюсове и минуси. Сега начин на това нещо, плюсовете са. Плюсовете са, че няма почивен ден. Тоест 7 дена в седмицата, 7 нощи. 365 дена в годината може да върви. Таксито не е така. Таксито, както казах, в началото има един почивен ден, през седмицата, и след половин почивен ден, края на седмицата. Тоест имаш почивен ден. Не може да излезе на Това е едното от различията, което е плюс за ВТЦ. Другият плюс за ВТЦ е, че се намират малко повече. Плюсът на таксито е, че освен, че може да работиш с Uber, да работиш с Bolt, с всички приложения, може да взимаш хора и туристи. Другия плюс на таксито е, че имаш, как се казваше това нещо на български, карила. Как беше карила? Бус лента, в която може да се така движи имаш бус лента, само в за която таксито. може да се движи таксито. Тази кола няма право. Не, тя няма право да се движи. И това са едни от нещата. Иначе двете неща са общо взето едно и също. И двете те качват от точка А и те карат на точка Б. Значи, това са общо взето различията. Няма кой знае какви различия, но пак не са малки. Има и предвид, те са на работници. Много от такситите искат да имат един работник, колата за него и така нататък. При данъците иначе е едно и също. В днешно време е трудно да намериш работник, човек, който работи, но още по-трудно е да го задържиш. Защото понякога се намират свестни работници, обаче много често работодателите не знаят как да ги задържат. И понякога се получава, как да кажа, някаква алчност за много дребни неща, но може да се разберете, Значи, и после ти губиш от това. На работниците трябва да ти кажа, че те са по-важни от мен. Аз каквото иска вакансия, това иска всичко така. Може някои от хората от зрителите да се стане с впечатление, че аз съм такъв Фюрер. Обаче не, правя всичко за тех стил и те да правят. Виждаш, това е нещо взаимно. Това е като връзката мъж-жена. Той прави за мен всичко, аз правя за него всичко. Иначе за тех е всичко важно. Важно е да му е близко работите, всичко е важно за един шофьор. Аз съм бил шофьор, работил съм по това и знам какво е важно за един шофьор. Няма нещо, което да не е важно. Всичките неща са ми ясни, кое е важно. Обаче един шофьор, който само се мисли, че е шофьор, няма желание. Даже аз пак ти казвам с бежанците и с пакистанците, за хора, които казват, че то не държи геврека и не държи. Всичко е въпрос на желание. Аз на времето съм дошъл в Мадрид и почнах да карам с мотор да разнасям. Не познавах града, не знаех нищо. И съм имал желание. Всичко е въпрос на желание. И не съм можел, както казваш, да държа геврека. Обаче, когато имаш желание, се научаваш и след това го държиш по-добре от това, който само си мисли, че го може. Да, това е въпрос на желание. Не е нещо, което да не можеш. Трудно е, да. Обаче се научава, стига да имаш желание. Аз в втората фирма, в която почнах да работя и бях с шефа ми, сме се знали в едно кафе, тогава ми беше шеф. Един румънец ми вкара в този бизнес. Таксист. Дани се казва, е жив и здрав. И аз го питам, ама какви обороти горе-долу ми правят тия предните шофьори, тъй като не са обороти, си... Оле, мале! Как ще ги правя аз тия обороти, бе? И така. Ами, Ванка, аз смятам, че се получи един доста добър разговор, който успяхме да дадем стойност на нашите зрители. За финала искам само да ти задам един въпрос. ВТЦ или такси? Аз предпочитам ВТЦ. Но
Сега сигурно ще купя едно такси, защото всичко е много относително. Не е... Казвам ти пак, тук не можеш винаги да дадеш всички план. Най-различни комбинации има. И зависи много, от много неща. Не е... Мога да кажа, това е хубаво, това е по за просто друго. Не е, че искам да го пробвам, но в момента с тия гаранции с банките, които работят, ми дават за такси, не ми дават за водица. Като почна да ми Това е много съществено. и това са неща. Той е като при всички инвестиции. Всичко относително. Сега го казвам, че е така по-добре и утре ще ме питаш и ще ти кажа, не, сега обратно. Да. Малко като Петър Санчев, само по... То на днешно време не всеки стана фуражиска обаче. Така е, да, според как дойде. Така е модерно. Ами, искам да благодаря на абсолютно всички, които са останали до края на нашия импровизиран подкаст. Надявам се, че информацията ви му била полезна. Може да се абонира за канала. Не е задължително. Не е задължително, да им кажеш. И лайка е гратис. Не е задължително. Абонирайте се, служете по един лайк. Ударете камбаната да ви дава известие, когато кача ново видео. И може да последвате Иван Кошков в неговия канал. Той споделя информация относно инвестиции в имоти тук в Испания, който му е интересно и иска да инвестира в имоти. Колко пари се изкарват, какви проценти може да докарвате. Влезте в неговия канал, разгледайте му видеята, може да се свържете с него. Така че, до нови срещи. Благодаря ти, Иван. Всичко хубаво.